Искате да злоупотребите, да ви дадат по телевизията. Заповядайте по начина на водене. Благодаря, госпожо председател. Тия оценки ще бъдат част от моята процедура. Нямате право да ги правите. Вчера заседанието беше прекратено, защото оставихте вие или вашия заместник Цончо Ганев да води заседанието, без да се е извинил. Божанов, парламентарната група на Възраждане, внесен на 3 юли 2025 година. Във връзка с точката ли е? Моля? Не, ако не е във връзка с точката, няма да ви дам сега думата. Процедура по начина на водене. Господин Божанов, не съм ви дала думата. Ще ви я дам след като приключи гласуването. Процедурите се дават веднага. Нали така? Така. Искате да злоупотребите, да ви дадат по телевизията. Заповядайте по начина на водене. Благодаря, госпожо председател. Тия оценки ще бъдат част от моята процедура. Нямате право да ги правите. Вчера заседанието беше прекратено, защото оставихте вие или вашия заместник Цончо Ганев да води заседанието, без да се е извинил. Божанов, отнемам ви думата. Начина... Уважаеми колеги, това беше обсъждане на председателски съвет. Ако е необходимо, след това ще бъде уведомен и цялата пленарна зала за разговора, който проведахме във връзка с вчерашното пленарно заседание. Сега преминаваме към гласуване на... Господин Борисов, изчакайте няколко минути, моля ви. Моля, колеги. Господин Борисов, не си тръгвайте, имам да ви дам нещо. Господин Борисов. Господин Божанов, да изразите различен вот. Благодаря. Господин Борисов, исках да ви дам една папка с оставката на Цончо Ганев. Защото от вашата парламентарна група и от вашия подпис зависи дали ще продължавате да си подавате топката с руските проксита. Те да ви дават вотове на недоверие, които да ви стабилизират, а вие да им пазите имунитетите и оставките. Вие си тръгнахте, но аз ще ви оставя папката на първия ред и не я давайте на вашия началник господин Пеевски. Благодаря.